Здравейте! В това видео ще ви обясня как и защо Support a Creator кодът на PhilipBG беше премахнат. Ако не знаете кой е PhilipBG, но все пак сте кликнали на това видео, можете да изгледате някои от другите ми видеа, в които разобличавам фалшивите му информация и giveaway, можете да ги намерите в описанието или горе вдясно. А сега нека ви обясня защо сака на Филип беше премахнат. Като за начало нека погледнем правилата на Epic Games относно Support a Creator програмата, линк до тях оставям долу в описанието. Ако скролнем малко по-надолу можем да видим, че хората, които са част от тази програма нямат право да скамват или да използват други измамни практики за да подмамят потребителите. В миналото ми видео ви показах как той прави точно това с фалшивите си giveaway. Но да бъдем честни, това най-вероятно нямаше да е достатъчно за премахването на Support a Creator кода му. За щастие Филип направи нещо, което доста го прецака. Не съм напълно сигурен обаче дали мога да ви разкрия какво е това нещо. Затова за сега ще го оставя тайна, може би в бъдеще ще го разкрия. След това писах на Support. Здравейте, искам да репортна Creator. Сак на човека, компаса, YouTube канал на човека. Нарушение, скамва своята аудитория и подробности. Българският ютубер с YouTube канал, PhilipBG, не само скамва аудиторията си, като прави фалшиви раздавания, примамвайки деца да използват неговия Support a Creator код. Повече информация в това видео. Предоставени са английски субтитри. Но сега дори. След това те ми благодариха и казаха, че ще ескалират репорта към вътрешния екип. Да бъдем честни, не очаквах каквито и да е мерки да бъдат взети до след Нова година. Но бях приятно изненадан, когато след по-малко от 36 часа сака му беше премахнат и той написа съобщенията, които видяхте в началото на клипа. А сега ще поговоря малко за това какво може би ще бъде бъдещето на канала на Филип. Тъй като той вече няма код и не получава пари, най-вероятно няма и да качва видеа или стримва, защото в случай, че вече не сте се досетили сами, единствената причина, поради която той ги прави и за да изкарва пари от сака си. Колкото до този канал. Най-вероятно ще направя още едно-две видеа фокусирани върху Discord сървъра му, както обещах в предишното си видео. Надявам се това видео да ви е харесало и да ви е било полезно. Ако е така, оставете по един палец нагоре, абонирайте се за канала с камбанка, за да получавате известията, и ако този контент ви харесва, може да изгледате и някои от другите ми видеа.